екотуристически маршрут от Скока до местността Софрата. Развиването на екотуризъм е един от приоритетите на община Смядово. Природните забележителности в района са живописни и съхраняват спомени още от времето на траките, но са все още малко познати в туристическия пътеводител на България. Изграденият в природната забележителност Скока екомаршрут дава възможност любителите на природата и историята да видят двата водопада на река Кръщеница, пещерата Сарая и тракийското светилище на скалата Софрата. Екомаршрутът започва непосредствено след излизането от село Веселиново в посока към Ришкия проход. Вляво от централното шосе, свързващо северна с Южна България, се отбива покрит с чакъл път. По него, след около 4 км, се стига до уширение с възможност за паркиране, където са оказани отделните пътеки, водещи до природните обекти. Има и места за отдих. Общата дължина на маршрута е 8 км и с множеството изкачвания и слизания, релефът му е съответен на името на местността – Скока. И ако водопадите са изкушение за сетивата, то скалата, наречена Софрата заради кръглата си форма с плоска равна повърхност, е изкушение за всички, които искат да разберат повече за миналото на този край и неговите обитатели. Намира се в най-високата и най-отдалечена точка на маршрута. Интересните образования по повърхността й дават основание на изследователите да твърдят, че мястото е било използвано за светилище на траките. Тяхното пребиваване в областта се доказва от 10 некропола, запазили следи от живота им от 2 век преди новата ера до разпадането на Римската империя в началото на новото хилядолетие. В центъра на скалната плоча има отвор с формата на обърната пресечена пирамида, използван най-вероятно за олтар при религиозните обреди. Върху горната му част е моделирана полукръгла площадка с врязан в нея правоъгълен жертвеник. По подобие на тракийското светилище Перперикон в източни Родопи, и тук може да се види сливането на слънцето с земята, на мъжкото и женското природно начало по време на пролетното равноденствие. В подножието на източната страна на пирамидата се вижда релеф на конска глава, един от тракийските символи на слънчевото божество. Легенда от по-ново време пък разказва, че преди 3 века дружината на Вълчан войвода причаквала под Софрата керваните на турската хазна, нападала ги, обирала златото, а после хайдутите почивали и се хранили върху скалната тераса. Енергията на мястото е много силна. Сравняват я с излъчването на скалите около Мадарският конник и Рупите. А горските масиви около Софрата са едни от най-богатите у нас на разнообразие от растителни и животински видове. Тук виреят дъб, бук, габър, клен, явор, мъждрян, шистил, келяв габър, липа, дива череша, планински ясен и други дървесни и храстовидни представители. В района се срещат и много билкови треви – жълти червен кантарион, мента, мащерка, бял и жълт равнец. Има находища от червен божур, бутурче, бодлив залист. Животинският свят е представен от благороден елен, сарна, див глиган, заек, чакал и лисица. Екопътеката към Софрата е една природна картина с много лица, която заслужава да бъде съпреживяна.